Това е Батанински лайф днес от професионалната гимназия по ЖП транспорт. Виждате тук един клас, който със сигурност след 10 години отново ще се види, но вече в професионална и реализирана среда. Сега следва среща отблизо с тримата големи на професионалната гимназия по ЖП транспорт. Защо тримата големи? Радвате ли се на приза? Наистина много се радваме и много благодарим на фундацията. Това наистина много ни разчувства, много благодарим На фундация Маргарита Попова. Фундация Маргарита Попова. И изобщо аз дори не очаквах чак такава хубава признателност и много сме благодарни. В какво се изразява самият приз? В почетен плакет, виждам диплом има. Това е за най-добър. Аз съм трети по успех. Тук са над мене учениците, които са. Така ли? Това ли са отличници? Той сме на първо и второ място. Аз също ви останах много изненадан. Не очаквах и много благодаря на фундацията. Как се казваш ти? Георги. Ти си Борис. Аз съм Борис, да. А ти? И аз съм Георги. Георги. И аз съм много признателен. Победоносец. Да. И аз съм много признателен за наградата. Не го очаквах. И се надявам винаги да идва така от време на време, заедно с другите випуски след нас. Чакайте, момчета, чакайте да ви питам. Дайте да излезем малко от официалната част. Кажете сега, от тук нататък живота почва да ви тежи с по една турба цимент повече. Да, идея малко повече, но ще се справя. Университети на по-високо ниво. Мислите ли в университет? Да, Това задължително. е задължително. Със сигурност. Гаджетата позарязали да сте ги за на този Сега етап. няма гаджета. Сега няма. Аз имам. Да. Сериозно гаджет. Сериозно, да, от 4 години сме заедно. Прави ми впечатление, че вие тук сте като едно семейство. Всички се познавате. Те ни сме всички приятели сме си, помагаме си един на друг, кой с каквото може. Но това ще продължи ли и след като завърши? Силно се надявам, да. Se надявам и за тези 4 години много добре се запознахме един с друг. За него, че ще продължи. Може ли да направите тук една своеобразна клетва, е така да си сложите ръцете и да кажете, оставаме приятели за цял живот? Разбира се. Приятели за цял живот! Браво, ама трябваше е така. Слагате ръцете и отгоре. Така. Приятели за цял живот! Браво ви, момчета! Четири години свикнахме един с друг и сега... Кажете някой интересен гаф, куриоз през тия години, нещо, което научихте, разбира се. Наистина, гафовете са всеки ден. Тук по цял ден е интересно, но е хубавото, че всички сме приятели, сме сплотени и като стане нещо, всички сме задружни. Като стане нещо и просто... Първата целувка тук ли беше? Не. А твоето гадже не е от тук, нали? Вие имате само едно момиче във вашия клас. Да, принципно, тя ни е единствена. Заместник класната. Да, заместник класната. Моята приятелка също е тук, заедно с мене. Тук ли ви беше първите така истински уроци за живота? Наистина, да, тук бяха истинските уроци за живота. Началното училище, нали, това беше смисъл, началното възпитание, което трябва да придобием. Но тук наистина ни научиха да сме хора и да сме човечни и да мислим най-вече. Да мислим, защото сега умствено сме развити и можем да се справим с много примерно трудности в живота. Изпитанията най-вече. Искам да ви попитам, в ЖП транспорта ли ще останете или ще търсите нещо, квалификация допълнителна или нещо съвсем трето, различно от това, до което сте учили? Аз съм баш специалността, която е за локомотиви и вагони. Още може да започна работа, но за момента имам първо други планове. Те са... Какви са? Да се ожениш? Не. Това е най-на заден план. Първо ще си устроя живота и тогава. Това е най-важно. Да, в смисъл имам планове имам шанс да замина за чужбина, там... Стига. И ти ли? Ама не е за постоянно. Аз съм си... Много си обичам държавата и не искам да... Мъжка приказка, Борисе. Ще се върнеш? Ще се върна задължително. Добре. Ние си оставаме тук. Аз си оставам лично тук. След това и аз смятам да си устроя моят живот, в смисъл с следване, учене и евентуално вече другите неща по-назад, както казахте, женене. Това остава на последен план всъщност. Добре, Георги, другия. Аз съм по специалността компютър и мрежи заедно с него и аз мисля в следващите години да остана и да изуча един университет тук и след това зависимост дали мога да се намеря работа тук или извън страната и мисля да следвам даже извън страната. Аз съм се насочил към програмистиката,
към IT-то и ако успея, нали, да се реализирам в тази технология, ми ще се върна в България и с него да основавам собствена компания. Вау! Да. Браво! Ще ме поканите на откриване. Патерински лайф. Също да покажем какво получихме. Много е важно. Покажете ги. Благодарни сме много за което. Първенец на випуски. С колко си завършил? С 6 0? Там някъде. Браво, бе, момче. Ти ме изумяваш. Ами, уча здраво. Кой ти е любимия предмет? По специалността естествено компютърни мрежи. Разбрах. Значи, основавате компания. Ти имаш един приз от мене, ама ще ти го връча другия път. Ти според мен си изял най-много хамбургери по време на престоя си тук. Не е най-много да ти кажа, ама то къде ти най-много не е тук днес. Не е тук. Да. Така че ще се случат нещата. Случат. Добре, имаш от мен един специален хамбургер. Кралски. Основена компанията. Да, много ясно. Много ви благодаря, успех и, както се казва, по пътен вятър, защото наистина ви очакват интересни неща в живота. И накрая да ви чуя какво си интересни пожелавам. неща в живота и ние от това завършване сега ще се постараем много да придадем за живота. И аз много искам в България да направим нещо значимо, да може хората да ни запомнят с нещо. Това е целта в живота. Аз това искам да се върна и нещо да направим, с което да ни запомнят навсякъде. Да, аз съм на същото мнение. И аз съм, ако може повече българи да се върнат в България, ще е много по-хубаво, нали, вместо другите страни. Знам, че се оценяваме в другите страни като трудолюбиви и работим повече от всичките. Но това си е нашата държава и най-добре е тук да се върнем и се развием. Добре, една приятелска прегръдка и завършваме, защото това са първенците на 12-ти клас от професионалната гимназия Пожет Петранспорт. Предаването е Патерински лайф. Още акценти от днешното завършване. Разбира се, останете с нас, защото ще разберете коя е заместник класната и всеки каква роля има в 12-ти клас. Това ли е най-радостният момент? Това е най-радостният момент за мен до сега и това според мен е най-важният ден в живота ми. Защо заместник класната? Ами защото винаги аз съм единственото момиче в класа и винаги помагам на класната за всичко, каквото ако трябва винаги. Какъв клас бяхте вие? Много ми е интересно и ще останете ли приятели? Да, приятели ще останем, винаги ще бъдем приятели, защото малко или много ние сме израснали заедно. Бяхме много откачени, много луди, но сега вече сме пораснали и зрели хора. Ти с какво искаш да се занимаваш? Искам да уча икономика. В България ли оставаш? Да, ще остана в България и ще уча в Софийския университет. Кажи някоя интересна случка, защото това са най-хубавите моменти от училище. Тук какво ти се случи за първи път? Ами, за първи път много трудно ще ви отговоря на този въпрос. Нещо, което се сещаш. Първата двойка сещаш ли се? Първата двойка? Да, мен и моят приятел Иван. Първата двойка. Двойка си имал. Ама двойка не в живота, а в училище. В училище, да, само между нас. Кажи ме, Иване, какво се случва? Това ли е най-радостният момент в живота? Ами, да, това е, но вече от тук нататък всеки си поема по своя път. Ти лично какво научи тук и какво ти даде, какво те изгради като характер? Ами всичко, в смисъл да знаем как да се държим по някакъв начин. Защо заместник класната? С какво ви помогна това момиче? Тя винаги ни е помагала. Колко момчета сте ви в класа? 18. 18 на едно момиче. Да. И тя винаги ни е помагала. Тя Той командваше. винаги тя. Затова и заместник класна. Така. Добре, ще продължиш и в живота да им помагаш. Винаги, когато искат нещо или имат нужда от мен, винаги могат да ме потърсят и аз винаги ще бъда насреща. Добре, идете към почетната снимка. Иван и Петя с първите двойки. Спомниха си, разбира се, но сега за двойки вече не говорим, а говорим за една снимка в училище, която винаги ще остане в сърцата на тези млади хора. Разбира се, предавате Патерински лайф. Само ние ви правим съпричастни с такива емоции именно от сърце и от душа.
Вие лично как се чувствате? Професията учител Да. е тежка. Радваме се, когато дойдат при нас, приемаме ги, но много боли, когато се тръгват. Къса ти се сърцето. Всеки един от тях взема частица от моето сърце. Най-важният урок, на който ги научихте и който им давахте. Да бъдат хора. Това е много важно. Да бъдат хора. Да посрещат трудностите и да си помагат. Това е важно. Аз мисля, че те са се научили на това. Аз мисля, че те го знаят. Когато Трябва да обичат, да бъдат обичани. сълзите, то е ясно, че са от щастие, но лично вас, ако ви потърсят в качеството ви на учител и на човек, който има И опит. винаги ме търсят след това. Нали? Винаги. Всички ученици се връщат. Букетите, това са най-хубавите празнични моменти. Не, Не са ли? не са букетите. Букетите са просто цветя. Това, което остава в мен, да. Господин Попов, без вас това събитие нямаше да се случи така, както го видяхме. Да, това е истина. За първ път в нашата мила родина неправителствена организация връчва приз първенец на випуска и класен ръководител извел випуска. Това е един стимул и на мотивация, че трудът на учителите е възнаграден. Напоследък толкова говорим за учителите. Потвърсих в интернет, ние сме единствената неправителствена организация, Фондация Маргарита, моята съпруга Маргарита, на чието име 12 години е била учител и директор. И в нейна памет връчихме тези награди на първо място приз с диплом, второ и трето и на класния ръководител, което е много важно, извел. И това ще бъде вече традиция да почитаме и други мероприятия, да бъдем полезни на образованието и на техникум. Бивш сега прогимназия. Благодаря ви с това огромно сърце, наистина. Успех на академик Ганчо Попов и разбира се на фундация. Обаче да чуем директорката. Най-празничният момент. Най-празничният момент, най-хубавият момент, най-милия и най-вълнуващия. Какво да кажа? Просто аз толкова се зарадвах, когато господин Попов се обади и каза за тази радост, която направи на учениците. Това призвание, което той направи. Просто аз съм очарована. Наистина съм много развълнувана. Прави ми впечатление, че тук сте като едно семейство. Всички се познавате болките си, познавате радостите си, познавате тревогите, познавате и кога да се забавляват. Ами винаги сме били така, още от както ги поемаме в 9-ти клас, ние си свикваме с тях и ставаме едно семейство. Аз знам имената на всички ученици. Те са малко, не са толкова много, но ги знам и винаги, когато идвам на училище и ми кажат добро утро, аз предпочитам да им кажа добро утро, Иван. И с такова хубаво чувство и ги възпитаваме, че аз и в словото си казах, те са индивидуалности, но като такива те трябва да се пишат в екипа, в който работят. Така те ще напреднат, те ще реализират мечтите си, ще осъществят целта си, защото при много идеи много лесно се оформя целта. Добре, обаче малко в периферията на образованието остават такива професионални гимназии, защото вие казахте, малък брой ученици, това означава, че интересът е слаб. Да, липсват кадри. Липсват кадри, особено ние как сме силно. Ние сме към железопътния транспорт ориентирани. Може би самите ученици, които след 8-ми клас кандидатстват при нас, не са толкова наясно с тежестта на тези професии. Ние имаме такива уникални професии. Техник по железопътна техника, техник по автоматизация, електротехник. Това са професии, които тежат на мястото си, които могат... Ела тук, ти си с важната награда вестоносеца. Ела да те чуем и с звънеца да удариш. Могат да се реализират не само към железопътния транспорт, но и към метрополитен и изобщо в бита, защото един електротехник... Бъдещето е на железниците. Разбрах ви се рандома. Бъдещето наистина е на железниците. Бъдещето е на високоскоростните локомотиви. И е много приятно аз след време да се кача на гара София и след 2 часа да съм на гара Варна. Прекрасно е. И мисля, че моите ученици ще го направят. Благодаря ви за оптимизма. Ела тук с училищния звънец. Господине, погледнете приза, който ми връчиха. Локомотивът на ПГЖП-та Никола Корчев. Така. Как няма да вярвам в тях? Ще вярвам. Така трябва. Кажи
за твоята награда. Виждам, че си я носиш. Звънеца да Ето покажа. го звънеца. Дай да го удариме сега. Ами, да го ударим. Зайо. Зайо Вестоносец. Така ми казват. Защо Зайо? Защото и аз им казвам зайчета и те ми казват Зайо. Прави ми впечатление, че наистина сте като едно голямо семейство и тук наистина нещата се развиват в много близки отношения. Да, така е. Какви ученици изпращаме в едно по-горно ниво на живот? Хубави деца. Много добрички. Има и лоши, има и добри, но горе-долу всичко Ти на какво си ставала свидетел в училище? Нещо да те е подразнило или нещо, което да те е развеселило? Кажи ни една хубава веси на нас, да. Добри са децата, като ме срещнат в коридорите. Веси. Да, Зайо ми казват, аз също прегръщам се и това е. Притеснявам се. Да, то камерата не е лесна работа. Но кажи ми, защото има и болка сега, нали? Тези хора сигурно ще дойдат след 10 години тук да ви видят, вече ще бъдат една част от тях реализирани в живота с други тежести, по още турби цимент, както се казва. Тези хора ще останат ли в твоето сърце? С какво ще ги запомниш? Разбира се, аз ги помня. Дори като си тръгвам по линията, върва пеша на Централна гара, и те от локомотивите ми викат, нали, нашите деца, където са завършили локомотивни помощник машинисти. Като те видят и ти... И викат ми Зайо, здравей, и това е. Това наистина е радост. Значи си оставила нещо в тяхното съзнание. Да, и те в моето. И те в твоето. Да. Кажи ми, ти си сигурно 10-ти клас, както? 9-ти клас. 9-ти, извиняй, направихте малко по-голямо, ама изглеждаш така доста внушително. Защо избра да учиш в такова училище? По принцип, реших да пробвам нещо ново. До сега съм учил в едно обикновено средно образователно училище. Реших да пробвам нещо ново и ми хареса и избрах това училище. Избра това училище, казваш, обаче това училище няма много голям наплив за него. Какво да ви кажа? Това, че няма наплив, не значи, че някои хора искат да се занимават, но може би не знаят, че има такива училища и... Нали разбираш какъв ми е под контекста? Дали не си дошъл тук, защото лесно се завършва? Не. Дошъл съм тук, за да изуча това, което съм почнал да уча. Какво учиш ти? Уча осигурителни и комуникационни системи в ЖП инфраструктурата, техник по автоматизация. Звучи наистина добре, но има ли реализация за живота? Ти си 9-ти клас, трябва вече да ги мислиш тия неща. Мога да работя в метрото, мога да работя в мобилните оператори, в БТА мога да работя. Където живота те отведе. За какво си мечташ? Не си мечтая за нищо, честно да ви кажа. Идваш и с кеф на училище? Да. Идваш си, седиш си, присъстваш си? Присъствам си, не бягам, не отсъствам. В училище тук до сега, в 9-ти клас, какво се случи? Първа целувка имаме ли вече? От училище не. Тук май момичета са ви дефицит. Малко са, да. Малко са и гледаме да ги задържиме по всякакъв начин. Това е много важно. Да. Сте джентълмени. Има ли напрежение? Така случвало ли ти се някой път нещо да се стигне до агресия, до такива неща? Не, на мен лично не ми се е случвало. Спокойно в училище? Да, няма никакъв проблем. Добре, какво искаш да пожелаш на тези, които вече излязоха от парадния вход на класа? Искам да им пожелая да се реализират в живота. Ако са си мечтали за нещо, да им се сбъдне. Хайде бройте де! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Айде! До вечера ще има. До вечера, нали? Дайте да чуем. Кажи писма. Андрей, ела не си имаш тук.
Притеснява се. Само ние, Най-добрият учител. Това е много важно. Може ли да видим приза? Защото това... Ето, най-тихият учител Емилиан Станев. Вие сте кръстен на писателя. Да, така е. Само, че на писателя това му е псевдоним, пък на мен ми е рожденото име. Така е. Какъв клас изпращаме, защото това е много важно? За мен това е... Съм от първа година тук, така че не ги познавам от 9-ти клас още, но вече са променени, озрели са, нямат нищо общо с това, което са били преди това, така че вече са големи хора, повечето от тях работят. Приза да си ви го връча. Мерси. Лесно ли се завършва такова училище? Това се опитвам да разбера или по-трудничко е малко? С желание се завършва лесно. Когато човек няма желание, всичко тогава вече става трудно. Вие, предполагам, учител по физическо? Да. Ходят ли по физическо и... Да, ходят, активни са, участват, играят волейбол, тенис на маса, фитнес има. С дънките или с кой както намери? С сантузи най-често, както си ходят през деня, така играят. Защото знаем, че вече не е това, което беше. Не, но с оглед на базата и с оглед на това, което имаме, правят каквото могат. Искам да ви питам, вас пък какво ви стимулира да станете учител? Предполагам нещо, не сега сте завършили или друг? Да, не сега. Стимулираме работата с младите хора. Надявам се да има някакво развитие в тази професия в близко време. Това е, което ме мотивира и ме стимулира. Защото радваме се на отделни спортове, на техните постижения, но се вижда, че няма така желание да повдигаме спортния дух и постижения. Всъщност ние за това сме тук, това е нашата работа. Да се опитаме да промениме нещата и да мотивираме доколкото можем децата. Казват обаче, че тихите води са най-дълбоки. Случва ли се някой да повишиш тон, да кажеш, ей, донеси топката, ела тука? Не бих казал. Разбрани са, те вече са големи. Те това са големи хора, това повечето ходят на работа, така че няма смисъл от повишаване на тон. Дайте да разберем тук от това момиче. Здравей! Много малко момичета в... Как ме оплюва! Браво, това си е реалният момент. Изненадахте, нали? Да. Кажи ми, защо толкова малко момичета тук? Защото за какво са ни? Нали, 2 е достатъчно. Не сме 2. Не, шегувам се, разбира се. Момичетата принципно не са готини. Ти да си момиче. Да, ма това нищо не значи. Чувстваш се така в мъжка компания. По-добре. Нали, по-бързо озряваш. Просто повечето момичета са големи интригантки. Така ли? Да. Къде са най-добре в интригите? В кои интриги да забъркват? Във всякакви. Нали? Да. Особено и война мога да направя. Да, жените са виновни за всички войни. Така. Лично ти как се чувстваш в едно такова училище? Доволна ли си? Много добре. Защо избра ЖП транспортно училище? Защото в това има реализация. Каква ще станеш ти? Като порасна ли? Като порасна. Голяма. Като мене, висока. Висока няма да стана. Що бе? Нямам такива намерения. Не ми е такава амбицията. Иначе ако исках, можех и това да стана. Добре, последно не разбрах, заплю ли си ме или ме наплю? Не, сега тук ям цветя и ги плюя. Защо ги ядеш тия цветя? Не знам, и аз това се чудо. Добре, какво те надъхва, като идваш на училище сутрин, какво си казваш? Че майка ми няма да ме бие стигана, ако дойде. Сещаш ли си за първата си двойка? Първата ми двойка, сега ще ти кажа. Кажи ми, трети клас мисля, че бях първата ми двойка. Не, тук в транспорта. Тук първата ми двойка беше по-английски. Да. Нещо на граматиката си се издъниш. Не, с тази госпожа всичко мога да се издъниш. Тя си е, самата си е такава издънка. По-тичър, а? Добре. Крейзи тичър е тя. Значи си вече за отлична оценка. Даже разбрах, че има и от вас ходят на работа. Които ходят на работа? Да. То и аз хода на работа. Така ли? Да. Как ги съчетаваш? Лесно, то има ли желание, има и начин. Сигурно се налага да поотсъстваш от училище? Не. Ходиш си? Мога да ми видите в дневника, имам само едно отсъствие. Така ли? Да. Браво на тебе. Всичко друго извинителни бележки? Не. Едно извинено. Нула не извинено. Значи трябва да работиш, ако си първа смяна, работиш след обяд. Гледам да не съм първа смяна. А какво работиш, ако не е тайна? Тайна. Тайна? Сервитьорка съм.
Добре, благодаря ти. Абе, успех ти пожелавам, надъхана си и ще се случат нещата. Вашия приз какъв е? Ами аз съм Доктор, в училището. фелдшер, да. Всичко. страхотно. Мама, баба, всичко съм за тях. Хапче за глава. За корем, паднал, щупил ръка, крак. Абсолютно всичко, първа помощ съм за тях. Грижите се за тях? Грижа се и те идват при мене нон-стоп децата. Ние сме едно голямо семейство. Как е? Да, това ми прави впечатление. Обаче, кажете, как в едно такова училище се оцелява? Защото това наистина малко... Те са в периферията, такива гимназии. Да, в периферията обаче са много задружни децата. Много са задружни и са много... така с голям хъс идват на училище. Имат желание за учене, имат много амбиции. Искат да стават висше образование, да учат, искат да стават и... хора, които да се реализират. Управлението да са на ЖП-то. Момчета, тръгвате ли? Ами, отиваме на купон. На купон? Да, много ясно. Иване, ти днеска въобще много тихичък беше. Като за последно. Той е най-гръмогласен. Да, има нещо върно. То си му личи. Пътва най-гласа вече. Колко си висок, Иване? 192. Волейбол? Не, нищо. Какво ще правиш тук нататък? Ще си починеш, това е ясно. Да, и възстановиш гласа. бележе да почнем работа. Да. Ще караш влака? Влака, само 44, да. Ще ми се обаждаш тук с по един клаксон. Разбира се, от тук по тази линия, дето минава. Супер. Те момичета не са ли с вас, бе? С нас са, с мене са. Ще обягате, момичета. Ама те са малки, бе, 9-ти клас. Така ли, бе? Колко си пораснала. Ела да те видя тук. Ела. Сега няма да те гоня на там в тревата. Ела ще хванеме кърлежи там. Ама нещо, това училище ще го запомните повече с купона, с готините моменти. Разбира се, аз съм изпращач, но естествено ще изпраща мене. Те всички изпращат мене. Изпращаш Борис? Да. И ти Борис? И те изпращат Борис. А Борис е награден с приза от фондация Маргарита Попова. Много ясно. ще ме вози на влак. Така. Вие какво искате да правите в живота? Това ми е интересно. Млади хора сте, какви желания имате? По принцип на млад човек му се менят желанията постоянно. Много си прав, бе, Мартине. Много си прав. Ти, Иване? Аз искам да имам ресторанти. По морето ли? Къде имам? Сезонно. На морето, на Банско, навсякъде. А и ти ли ресторанти? Както дойде. Нали? Всички са доволни. Стриптиз клуб иска да има. Обичате се. Да, да се обичат, всички да се обичат, да има много любов на този свят. И след 10 години на Банско, в неговия ресторант и в неговия стриптиз клуб. Последен модел кола. Добре, благодаря, момчета. Да питаме. Ще се изучи.